Доста съм. Доста съм. Не мога да забравя поколението, което ме посрещна 76-та, още започнах да репетирам, 78-9-та, както казахте, дойдох в този театър. На възпитание, на отговорност, на човешка отговорност към работата си, на творческа отговорност, на творческа хигиена. Няма да забравя, аз вече съм го казал това, но все пак ще го споделя. Няма да забравя един от първите дни, това беше 76-та година, когато влязох да репетирам просто, а не да бъда назначаван тук в този театър. На вратата ме срещна Георги Раданов, който беше такъв един студен ден и аз бях с една шапка, така с едно пълто, влизам и го виждам. И той седи, ама така безизразно ме гледа и аз викам, мамо, какво направи сега нещо? И той само ме погледна така към главата и направи така. И аз се сетих. Махнах си шапката и той ми каза, никога в този храм не се влиза с шапка. Не се говори високо и не се псува. Последното вика, не знам дали ще успееш, но просто да го знаеш. Та, от това поколение не мога да не науча много неща. Мисля, че нашето поколение е сегашното не до такава висока степен и изискуемост демонстрира подобно нещо и възпитава по този начин сегашното поколение, с което много съжалявам. Ще се постарая по някакъв начин да ги възродя и да вдъхна подобно нещо към всички, защото ако ние това не върнем, става много страшно. Няма да навлизам дълбоко в тази тема, затова се възпирам в момента. Дали изкуството, какво е изкуството, какво би се случило и така нататък. Мисля, че страшно много неща вече сме говорили в тази посока, но няма ли го духа, т.е. култура, образование, вяра, просто тази нация няма да я има. Това има ли го? Няма страшно. Не мога да не спомена и някои режисьори. Някои режисьори, да кажем, един като Любен Гройс. Човека, който за първи път започна да работи така по-насериозно заедно с мен, когато бях още в Пловдивския драматичен театър. Не мога да не спомена един човек като Красимир Спасов, който 67-ма година, когато бях на 17 години, ме подготви за академията, ми даде такива наставления, какво трябва да правя, как трябва да се държа, какво трябва да уча и какво трябва да бъде от тук нататък. Запомнил съм ги и даже скоро, когато го поканих, за да му предложа да прави постановка, за което ви казах, му казах, професоре, много добре си спомням какво ми заръчахте. Какво да уча, как да го уча, къде да ходя и какво да правя. Всичко беше в посока на тази организираност, на тази отговорност към работата и на тази, как да кажа, вътрешна чистота и човешка и творческа. Изключително важно е това. Човек трябва да подрежда приоритети си в този живот. Иначе... Не, аз не казвам, че липсва. Просто в тези им години тя все още не е изразена. Времето, в което живеем, се притеснявам, че лесно би могло да ги хвърли в талвега на една река, от която няма да успеят да избягат и няма да направят това, за което говорим. Времето е по-материално, времето изисква и представата е на тях за успех в професията е това, че ги познават, че ги снимат. А трябва да знаеш, че създаването творчески на индивида и духовно е тежък, сериозен път. Това, че вземате интервю от мен или от някои от тези млади и ще ги видят по телевизията или снимат нещо и ще ги видят, това не значи, че са успели професията си. Пак казвам, човек дълбоко вътре в себе си трябва да има усещането, че занимавайки се с това изкуство и изобщо
като творец, той така или иначе е пример. Пример във всяко едно отношение. За всички тези хора, които ги гледат, обичат. И много пъти тези хора в тежък момент, когато не могат да вземат решението си, правят така, както са виждали, че тези хора правят. Вижте, аз познавам министър Банов много отдавна. Преди това той беше режисьор и директор на Хасковския театър. Аз съм играл в този театър и то на прекрасна комедия. Тоест имал съм много красиви и щастливи срещи с този човек. Впоследствие, докато беше замминистър, също. И той се е държал много така, как да ви кажа, с много разбиране, с много достоинство и с много уважение. Не мога да не оценя това нещо и не мога да не изпитвам същите чувства към един човек. С сегашния заместник министър Румен Димитров се познаваме много давна. Потили сме се с него по 12 часа на кон, докато снимаме този сериал Златния век. Така че ние сме свързани с пот с него. Мисля, че добре работи. И им благодаря за всичкото разбиране, за отделянето на време, даже когато трябва в някой момент да бъде чрезвичайно. И се надявам така да продължим. Защото всъщност не работим за себе си. Нито те, нито аз. Те работят за благото на българската култура, аз работя за един пример, който е в българския театър, това е националния театър. Човек, за да балансира, да направи равновесието в себе си, да изчисти някои черни горчилки, трябва да се срещне с тях. Трябва да се срещне с най-близките си хора, хората, които обича. А жалкото е това, че ние все искаме да бъдем разбирани и че имаме нужда от това. Жалкото, защото нямаме толкова много време и да дадем и на тях, защото и те имат тази нужда от нас. Ние се оправдаваме с това, че трябва да дадем на всички хора. Така е, верно е. Но това е професия. А другото е на човешка отговорност. Така, много съжалявам за това, но да си свърши работата. И да мога да гледам най-близките си хора и приятелите си в очите. Основното неразрешимо нещо, което много ми се иска да реша, обаче не знам дали ще успее, да създам атмосферата, която може да промени начина на мислене. Промяната на начина на мислене е единствената гаранция за необратимост на процеса. Първо в театъра, а те тогава вече ще имат съзнанието за посланието, как и другите, които искат да ги гледат, да мислят. Това ми се струва като призвание мое, не само като директор, разбира се, и като човек, и като актьор. Може би и това да е едно от сериозните послания, което е в този моноспектакъл, който ви споменахте преди малко за моноспектакъл. Този спектакъл, който вече 11 години няма билети за него. Той ме води до това да кажа, че изключително много човек се нуждае от човещината, от топлината, от любовта, помежду си, от взаимността. Била тя като помощ или като всичко друго. Изключително му е нужно на този човек. Това е интуитивно усещане за просъществуване в този материален свят, в който живеем в момента. Не знам защо го докарахме до такава низост. Аз се надявам, че моя народ ще се върнем на тази пътека, която е родила и такива хора, ето днес като Левски. И много добре ще бъде, ако често се сещаме за тази думичка.
народе. И да се помъчи всеки да си отговори какво има за тия четири въпросителни. Не да реши той какво е мислил. Ние не можем да предположим той какво е мислил. Нито да изследваме атмосферата в килията, пък кой казал, кой го предал, кой му казал и така нататък. Ние за себе си, на себе си да зададем този въпрос и за себе си да отговорим. Това е важното.